Кацнахме, тук е много студено. Чакам Васил и ще ходим да хващаме автобусче или влак. Не знам. Квартирата ни е на малко с място, но я намерихме и ни пуснаха по-рано, което е много добре. Отдарихме му един хубав сън за българина, двете най-важни неща, кои са да се наяде и да се наспи. Ние се наспахме и отиваме да се наядем и вече може да влезем в ролята си на така пълноправни туристи и да почнем да обикаляме из града. Който ял, ял. Ние тръгнахме да обикаляме. Това зад мен, което виждате, е викторианска църква, построена само за 3 години. Много е красива. В момента дебна фонтаните да почнат да пръскат. 20 минути по-късно. Отиваме на върха на кулата. Зад няма нищо. Първо беше? Първо 3, после 6. Втори етаж на 16 метра. Ще на български. По-скоро на руски, може би. New press. Виж. Да. 50 метра, колко ли е високо? Но виж, има е страх. Да. Дали ще оцелея? Ти излез първи. Вау! Площад Солидарност. Това там бялото е сграда на филхармонията.
Нашата разходка приключи. За днес стига толкова. Утре продължаваме. Утре мислим да се качим на лодка. Имат няколко парка, които искам да посетя. В събота имат безплатни музеи, които искам да разгледам. And that's it for me. Bye-bye! Добро утро! Ден 2 от нашето приключение. Човек изглежда добре, когато се е наспал. Айде да ви водя! Айде! Искрата! Изпарахме и седнем в Чин Добре! И аз не знам дали искам да ям нещо сладко или нещо солено. Имат и грик. Класик, хумус, грик, салат, тортила. Няма да е това сигурност. Ами си мачо не го правам. Аз си бавам тук ефири. Хапването беше повече от невероятно и доволно. Сега ще се пуснем към мола да харесаме някакъв подарък, защото неделя сме на рожден ден. Да видим дали ще можем да изберем нещо, надявам се. И след това продължаваме обиколка из града. Снимка на замъка от 48-ма. През Втората световна война почти целият град Щечин е бил разрушен. И затова сега има доста нови сгради, примесени с някои останали стари. И архитектурата на града е доста смесена и примерно не е като в Краков да виждаш стар град, нали? Да има отделен стар град. И след това е модерната част на града, всичко е някакси премесено. Ходихме да ви кажа, тия дни, вчера 12 км, днеска още толкова някъде сме направили. Но градът много ми харесва, искам да видя всичко, искам всичко да обиколя, бързо, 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 от едно място на друго. И да, не остава много време за почивка, обаче все пак за това сме дошли, така че... Аз май пак се върнах в щатите. Лека по лека, но там ме теглят нещата. Излизаме! Стиваме на вечеря! Трамвай номер 5 е нашето трамвайче! Васко е супер доволен.
Добро утро, хора. Не страхувам, музи. Ама така вързи. Ще видим какво ще измисля. Пак съм аз. Малка промяна в плана. Щях да ходя на музей, ама няма да ходя. Отиваме да чакаме влака. За да разберете повече, гледайте повече. Дойдохме на карата да чакаме един приятел. И, ей, Сашо, го видим. Ето го къде е, идва. Здрасти, Митко! Радвам се да ви видим. И ни, това е Митко! Забрахме малко след история, не пред история, след история. Вече взехме Митко от автогарата. Тако е Митко. Митко е един наш приятел, с който се запознахме в Америка. Той е от Петрич. И се срещаме в Щечин. Ще пием немска бира и ще едем полски пироги. Да не е толкова голям, колкото си мислим всички. Всъщност е много малък. Хайде на здраве! Добре дошъл. Здраве! Cheers! Как е на немски? Прост! На здраве! На здраве! На здраве! Хайде, Струмчо! Браво! Супер! Края на нашето приключение наближава. Трябва да намерим начин да стигнем от града до летището, което е малко трики. Дано да сме на време за самолета, закусваме. Изпращаме Митко на карата и отиваме на летището. Или поне ще се опитаме да отидем. За първи път виждам толкова умряло летище. Отначало си помислихме, че е затворено. Има точно 10 човека. Хайде, и нашето време дойде да се бордваме, да се качваме и да отлитаме към Краков. Пътуването беше прекрасно, починахме си, разгледахме нещо ново и вече почвам да планирам следващата дестинация. Бон вояж! Bon